Здравейте! Сряда е време за бизнес, време за пари. Днес няма да говорим за COVID. Ще направим едно предаване без да споменаваме или поне без да разглеждаме последиците от коронакризата. Но за сметка на това ще обърнем внимание на един друг сериозен фактор и събитие с огромно бизнес отражение – Брекзит. Два месеца след като се сложи точка на сагата и се постигна споразумение, каква е равносметката? Всъщност, историята с Брекзит изобщо не е приключила. У нас, сякаш на пръв поглед, няма особени промени, може би защото стокообменът ни с Великобритания не е голям, но всъщност бизнесът не остана така недокоснат от новите правила на търговия и отношения. И най-лошото е, че за фирмите неприятностите не са приключили. Напротив, собственици на фирми и търгуващи с Великобритания казват, че цари хаос, неяснота и несигурност. Данните на Националната британска статистика показват, че през януари износът на Великобритания към Европейския съюз е драстично спаднал с над 40%. Вносът също намалява с почти 29%. Сривът на търговията е огромен, особено защото самата Великобритания и не успя да се организира на време с митническия си контрол. Както стана ясно, контролът върху стоки, пристигащи на острова от Европейския съюз, се отлага за януари до година. Така икономиката на страната вече е назад с 3%, а 2/3 от фирмите, които работят в или с Великобритания, страдат от бавен и тромав износ или внос, повече бюрокрация, повече процедури и тежки административни стъпки. И това, разбира се, води и до оскъпяване на редица стоки и услуги, и то осезаемо. Сред тях са хранителните стоки, например, както и електрониката. Български фирми, които търгуват и оперират на британския пазар, вече са съкратили драстично продукцията и дейността си. Най-малко са и българите, които се прибират в България. Сега ще ви срещнем с бизнеса, който пострада и от първо лице разказва. Иво Върбанов е бутиков винопроизводител. Лозята му са в България, износът е към Великобритания. Самият Върбанов живее в Лондон. Сигурно част от вас го познават и в другото му ампуа, на професионален пианист с изяви в Royal Festival Hall и King's Place. От началото на сагата Brexit до ден днешен ударът върху бизнеса му е красноречив. Спад от 50%. Освен това, Иво Върбанов вече е направил и необходимите стъпки да не разчита толкова на острова като пазар, а на другите европейски страни. Историята е повече от интересна. И така, господин Върбанов, Брекзит с една дума как ви се отрази? Бих казал съвсем обективно, че се отразило отрицателно за голяма част от бизнесите, които работят с Европа. Нещата може би са още по-сложни и за хората, които естествено внасят продукти от Европа. Не толкова за тези, които изнасят, но за тези, които внасят. От януари до сега, само два месеца откакто имаме споразумение, какво всъщност се случи? Повече тромави процедури казват, по-трудно влизат и излизат стоки. На практика първия имейл от акцизния склад, където аз си държа стоката, е получен на 23 декември с някаква бегла информация за какво ще се случи. Тоест има неяснота, което... така ли да разбираме? Да, и много хора, вносители на вино, примерно, се страхуват да правят първия внос на вино през 21 година, примерно януари-февруари, защото знаят много добре, че все още не е съвсем ясно нужната документация. Могат да се получат доста грешки от гледна точка на тълкуването на нужната документация. И в последствие стока да бъде конфискувана, да трябва да се добавя документация и така нататък и така нататък. Това е доста проблемно нещо и нежелателно. А можете ли да ни ориентирате, например, колко време преди е отнемало като време да пропътува една стока и една доставка от България към Лондон? И колко съответно е оскъпяването сега? Да, естествено. В рамките на 4 или 5 работни дни с камион стоката винаги е била доставена. Сега се говори, че ще има изключително много опашки на Довер за проверка на документи и съответно разходите за самия транспорт са увеличени, тъй като в един момент мисля този или следващия месец да се пробвам за пръв път да изпратя стока. Забелязвам, че цените са доста по-различни за самия транспорт.
Какви са цените? Ами има растеж от порядъка на 25%. Тоест 25% по-скъпо е да се внася. Което съответно и всеки човек би го, разбира се, нормално да го калкулира и в цената на стоката. Да, също така не трябва да се забравя, че най-вероятно ще трябва стоката да мине през митнически агент в България. И митническа услуга винаги варира между 150 и 200 лева без ДДС. На всяка пратка. Да, така че естествено тези, които правят големи износи с големи количества, нали, това се разделя, това е минимална разлика, но за тези, които работят с малки количества, ползване и чистки продукти, естествено това афектира доста сериозно цената на техния продукт. А всъщност през последните 4 години, от 2016 до сега, какво се случи при вас бизнеса? Има ли спад, с колко процента и преди това как се развиваха нещата? Ние имаме бизнес в Великобритания от 2012 година. Това е първата година, в която започваме да продаваме наши вина, които произвеждам в България от моя лозя. За 4 години успяхме да утроим бизнеса си от 12 до 15 включително. И от 16-та нататък има сериозен спад на продажбите. Нещата са свързани най-вече с консервативното мислене на хората при една екстремна ситуация. В такава ситуация неща като вино не са толкова нужни. Тоест, за това са били от онези разходи, от които те са се лишили най-напърво време, така ли? Ами, според мен, да, има, нали, психологичен момент, свързан с ситуацията за, нали, с Брексит. Има реален, конкретен проблем, свързан с британската лира, която е много, все още е слаба. И третия проблем е, може би, особено за българското вино, българското вино е било винаги аутсайдер на този пазар. Тоест, или е било изключително ефтино на най-долния раф на супермаркета, говориме за от 70-те години до края на 90-те, или екзотичен продукт. Както бих казал, че е случая с моите вина, тъй като аз успях да ги позиционирам на изключително важни места, ключове, като магазини, специализирани магазини за вино, ресторанти с сериозни винени листи и така нататък. А от 2016 до сега колко е паднало потреблението? Какво виждате от година на година? Естествено, аз мисля, че проблема се задълбочава и тази криза, която бих казал, че е икономическа криза, силна икономическа криза, в момента показва слабостите на британската икономика. И това ще доведе най-вероятно инфлация, която ще се отрази още по-лошо. Голяма част от финансовия сектор се е преместил в Франкфурт, в Париж, в Амстердам. И мислят, че нещата според мен са ясни. Забелязвате ли през последните години, откакто започна сагата Брекзит, поскъпване на цени на храни и на стоки? Да, има поскъпване за продуктите, които стандартно пазарувам. Най-вече продукти, хранителни продукти от Европа. Нали, дали ще италианско сирене или френско сирене, или вино, или каквото и да е, плодове и зеленчуци, цените са фрапиращи. Разликата между един и същи продукт, купуван в Италия и в Великобритания, е доста голям. Разликата е може би над два пъти. Аз ще продължа да внасям вино в Великобритания, тъй като аз живея на този етап от живота си в тази страна. Но определено моя фокус последните години, последните 4 години е бил изцяло към други европейски страни и извън Европа. Бих казал, че е правилната постъпка за мен е да се фокусирам върху други европейски страни, които консумират също вино. На финала на интервюто един кратък отговор ви моля. Брекзит за вас какво е?
Една голяма глупост. Това е най-лесното, което и правилно, което бих могъл да кажа. Това е вот на протест, нищо повече всъщност. Протест, който е адресиран към Брюксел, не толкова към британското правителство. Споразумението между Европейския съюз и Великобритания не наложи нови мита, поне не и за стоки, произведени в Европейския съюз, но се появиха други регулации, други процедури и дори други ставки. Има и по-голям, по-тежък митнически контрол, съответно това води до по-бавни, тромави процедури и логистика, както и за начисляване на ДДС. На върха на айсберга всичко това логично води до загуби на средства. Един от най-ударените сектори със сигурност е транспорта. За последиците само за тези два месеца след споразумението ще говорим в следващите минути с Момчил Антов, който е директор на Националното сдружение на българските спедитори. Здравейте! Здравейте! При вас над 100 фирми, 110, над 2000 души работят там. От чисто бизнес гледна точка, Брекзит беше прокламиран като добра сделка на края споразумението. Такава ли се оказа наистина? Ами вижте, времето според мен ще покаже дали Брекзит е добра сделка или не. Със сигурност по-добре да имаме сделка, отколкото не, защото тази непредсказуемост, която беше в края на миналата година и в емоционален план се отрази на бизнеса. Със сигурност правилата, които бяха въведени след нова година, оказаха своето влияние и върху бизнеса. Транспорта и спедицията няма как. Те не са изолирана част от икономиката. Още повече, че това е една обслужваща дейност. Ако производство и търговията са в подем, неминуемо и транспорта и спедицията ще бъдат в подем. Дайте в числа малко по-конкретно да, примерно, да кажем какво се случва от българска страна, когато... Да, ако говорим за период от последните няколко месеца, разбира се, много трудно да направим някакви генерални изводи, но със сигурност процентите на спад в оборотите са около 20% почти за абсолютно всички членове на сдружението. За някои, които, ако говорим специално за Брекзит, които имат приоритет тази дестинация в своето портфолио, със сигурност процента е и по-голям. А каква част от фирмите в сдружението всъщност търгуват и изобщо оперират? Ами, интересно е, че много малка част от членовете на сдружението имат директни релации с Великобритания. Повечето от големите работят с хъбове в Западна Европа, т.е. ангажимента нашия е да доставим стоките до тези хъбове или от тези хъбове до България. А всъщност проблема на хъбовете е Брекзит. Но много малка част, разбира се, от българските спедитори имат и директни дестинации. Тоест удара е поет по-скоро от по-големите, доколкото разбирам. Именно, так, да. Именно. Добре, а колко се увеличи, да речем, ако говорим за пътя на една пратка до Великобритания, колко се увеличи първо тя като време, колко се увеличи като такси? Ами за всеки вид транспорт е различно, ако трябва да сме честни. Със сигурност като време най-дълго забавяне се получи при автомобилния транспорт, защото тези нови изисквания, които са всъщност митнически в основния си характер, трябва да бъдат изпълнявани на границите на Европейския съюз. Имам предвид преди всичко пристанищата във Франция, в Белгия, Евротунела. Докато въздушният транспорт, ако го съпоставим с автомобилния, той не е толкова засегнат от гледна точка на времето. Но пък остават тези митнически бариери, които трябва да бъдат изпълнявани, така че в разходите всички са еднакво. Като заговорихте за автомобилостроението, какво точно там се е променило? Какво трябва повече те да правят, за да... Реално погледнато става дума за митническа обработка на документи, която до 1 януари или до 31 декември, ако трябва да сме по-точни, 2020 година, на практика и нямаше. В момента всяко едно превозно средство трябва да премине такава митническа обработка, която е свързана с оформянето на редица документи. И самия процес забавя. И това нещо забавя. Ако приемем, че и част от документите не са изрядни или пък други липсват, и това води до тези опашки и задръствания, които се А с физическите лица, тези, които изпращат дребни неща, дребни пратки, там... Физическите лица до някъде проблемът остава същия, защото те също трябва да минават този митнически контрол. Да не говорим, че пък немалка част от тях използват куриери или спедитори, за да си превозват. Но е намалял обема, предполагам. Със сигурност е намалял обема. С колко, ако имате данни? Не мога да ви кажа, ние нямаме поглед толкова върху физическите лица. Говорим за по-големи обеми. За по-големи, да. А за таксите ви...
По-скоро исках да ви питам там, те колко са се... Това, което примерно господин Върбанов спомена за неговата стока, за виното, е, че при него оскъпяването ще бъде около 25% на... за да си изпрати пратка до Великобритания. Колко средно е поскъпнало? Ами, може би е толкова за абсолютно всички, тъй като ние говорим за една стандартна митническа процедура, която не отделя толкова внимание на това какъв е вида на стоката или нейната цена. Ние говорим за една фиксирана сума като разход, която трябва да бъде направена, за да се оформят тези документи, за да бъдат обработени. Така че процента на увеличението със сигурност се дължи и на това, и на факта, както вие сами отчетохте и в анонса на предаването, че имаме спад в оборотите, а това води до движение на празни превозни средства, които разходи също трябва да бъдат прехвърлени върху крайните клиенти и нещата са много комплексни. Има нови правила и включително за един вид доказване на произход. Те какво всъщност допълнително утежняват? Бюрокрация. В най-директния смисъл на думата. Споразумение, това затова ви казах в началото, че е нещо хубаво, защото то поне отрегулира някои от нещата, които така бяха доста забулени в тайна. По отношение на произхода имаме възможност да изнасяме стоки за Обединеното кралство, само ако са с европейски произход, т.е. тук не говорим за български произход, и да внасяме такива стоки единствено и само при условие, че те са произведени на острова. За да се докаже този произход, всъщност износителя, ако приемем вариант от България, трябва да представи пред митническите органи специален текст, в който той да впише това обстоятелство, но е задължен да пази всички документи. Това са фактури, декларации от доставчици, за които той закупува суровини и материали, да ги пази 3 години и при поискване от страна на митницата той да може да докаже това си твърдение. Всичко това нещо по събирането на тези документи отнема време, струва пари. То всъщност може би това е един от проблемите и при автомобилния сектор, не е ли? Защото една кола, различните, грубо казано, части са сглобявани в различни заводи са били. Тоест в един момент ти ги... Това... Как доказваш, че всъщност това е произведено в Европейския съюз? Това е общо валидно не само за автомобилите, защото ние живеем в един глобален свят, където производството на стоки, дори да бъде концентрирано в една държава, това съвсем означава, че суровините, от които са произведени тези стоки, са с происход тази държава. На кого му е по-трудно? На този, който внася в Великобритания или този, който изнася от Великобритания към Европейския съюз? Ами, ако говорим за български търговец, да, според мен нещата са изравнени. Може би изравнени. Защото, както ви казах, ние имаме действащо митническо законодателство, което в момента не прави разлика между Обединеното кралство и Тунис, например. В общи линии... Си... Човек, както беше примерно и с господин Върбанов, си в оперираш и бизнесът ти реално погледнато е в Лондон. Кое ти е по-лесно тогава? Той казва, аз вече се насочвам към други страни. Излиза, че му е по-лесно дори с Китай да търгува, отколкото с... Ами нищо чудно, защото Обединеното кралство вече има свободата от 1 януари да договаря търговски споразумения с други държави, без да се съобразява с мнението на Брюксел. Така че аз не мога да коментирам какво са договорили правителството на острова с Китай, например. Факт е, че с Европейския съюз подписаха споразумение, което може би не е най-доброто, но е по-добре от никакво. А очаквате ли скоро да се разреши този бюрократичен хаос? Защото очевидно не се случва толкова бързо нещата. Очевидно има много... Да, това споразумение дава рамка, но имате първа много детайли да се уточняват. Аз лично мисля, че времето ще доведе до натрупването на опит, както в българските износители и вносители, така и на техните партньори в Обединеното кралство. Така че може би или надеждата поне нашата е нещата рано или късно да се нормализират, поне до някаква степен създаваща нормални условия за бизнес. В момента, колкото и странно да звучи поне за нас, би трябвало Брекзит да не е новина, но ето ние с вас продължаваме да говорим. Ами да, два месеца говорим. По-късно очевидно да, се оказва, че има доста проблеми. Оказва се, че много фирми не са подготвени, както от страна на европейските търговци, така и от страна на Великобритания. А дори буквално от вчера един комичен, може би, пример. Фирма, която дългогодишно е търгувала с Обединеното кралство, доставя химични субстанции, пристигат тези субстанции, тя си ги иска днес, обаче трябва да мине митница и се оказва, че разрешително за внос няма. Тя въобще не е подозирала, че ще трябва. Че ще трябва да, и всъщност стоката се забавя, това е суровина, която е необходима за производство. Щом се забавя суровината за производство, забавя се производството, и забавя къде стои се реализацията, тази стока, съответно, да. Стои на склад, за който също се плащат разходи.
И ето ви един супер елементарен пример от липса на предварителна подготовка и запознаване с тези формалности. Благодаря ви много за това участие, Момчил Антонов. Темата с Брекзит продължава в предаването. Какво още ще се промени след споразумението? В следващите минути ще обърнем внимание не само на последиците върху бизнеса, но и за нас, върху крайните потребители. Защо нарушаването на свободно движение на капитали ще излезе през нашия джоб, например? Какво остана извън споразумението? В студиото вече е господин Иван Варгулев от KPMG. Здравейте! Здравейте! А господин Варгулев, да тръгнем от там. Наблязахме основните акценти, по които ние сме по една или друга форма потерпевши след 31 декември. Кое излезе и остана извън споразумението? Защото май повече неща останаха извън него, отколкото тези, които са вписани. Споразумението беше подписано в последния момент. На бъдни вечер го обявиха, на 31 декември излезе в официален вестник на Европейски съюз. Тоест, нямаха време да се договорят за всичко. Естествено, то е динамично, ще еволюира. Те продължават да се договарят много области. И все пак много теми и области изобщо не са предмет на преговори, така че те не могат да влязат в споразумението. Най-общо казано, Великобритания става трета страна по отношение на Европейския съюз и европейските директиви и регламенти спират да се прилагат за Великобритания. Например, данъчните директиви вече не се прилагат. Това в областта на преките данъци означава, че отпада автоматичното освобождаване на облагането на дивиденти, лихви и роялти, които европейските инвеститори постигат чрез две данъчни директиви. Сега британският инвеститор ще трябва да разчита на двустранната спогодба между България и Великобритания за избягване на двойното данъчно облагане, но тя не се прилага автоматично, има процедура и ако не се спази на време, има санкции. А какво следва за от наша страна, примерно? Какво още се променя от гледна точка, да речем, на данъци? Кое остава непокрито извън това споразумение? Принципно с Великобритания ще оперираме както с всяка една трета друга страна. Да. Но най-големият ефект от Брекзит това е въвеждането на граница и на митнически контрол на стоките. Вие споменахте в началото статистиката от миналата седмица за стокооборота през януари. Нали, определено и COVID има ефект. Новия щам беше открит точно тогава в началото на януари. Колегите от KPMG също коментират, че има определено презапасяване преди Брекзит, така че сега бизнеса консумира част от тези запаси, но определено Презапасяване на стоки и на суровини да, също. Да, преди Брекзит, за да имат, като влезат вече митническите формалности. И формалностите те, нали, едно, че изискват време и разходи, но изискват и човешки ресурс, който не достига. Основно не достига в администрацията, но и в логистичните спедиторски фирми, в посредниците между бизнеса и митническата администрация. Това, което видяхме, това отлагане, че всъщност митническия контрол от страна на Великобритания към Европейския съюз, това за какво е сигнал? Не е ли точно? То е породено от липса на готовност, от липса на капацитет на Великобритания да се справи с ефективния контрол. Няма изградена инфраструктура навсякъде по КПП-тата. IT инфраструктура също, още доколкото разбирам, не е на място. Така че те дават тази възможност. Тя не е за всички, тя е за сертифицирани бизнеси, които прилагат опростени митнически процедури. И обикновено това са установени в Великобритания бизнеси, отговарящи на определени условия и затова така, български фирми, ако оперират в Великобритания само с ДДС номер, не биха могли да отговорят на тези изисквания и може би ще трябва да помислят да премоделират бизнес. А това, че се отлага и се удължава този срок до януари, до година, какво означава, че няма да се дължи ДДС? Да, ако примерно български стоки продаваме в Великобритания, нашия британски контрагент, който ги купува, първо няма да платим и то, защото произхода е Европейски съюз. Второ, ще отложи до януари, до година заплащането на ДДС и декларирането. И в случая Великобритания губи. Ами, в една или друга, ще си усъбират, те пак, да, до година, но печели, до година, да. Печели търговията в някаква степен. Добре, има и други аспекти всъщност на последици, на отражение, които нас лично крайните потребители ни
ни засягат. Въпреки не, че това, което до момента говорихме, не, също не се отразява накрая в крайната цена, да речем, ако обърнем внимание на банковите и на финансовите услуги. Доколко верни са тези неща, които и по медии ги коментираме, ръст на банкови такси, на банкови плащания? Ами, възможни са. Регулираните услуги по принцип също така ще поемат удара от Брекзит. Например, финансовите услуги, британските доставчици на тези услуги губят европейската си паспортизация и те не могат свободно да предоставят вече финансови услуги на европейския пазар. За да го направят, трябва да се лицензират, да се регистрират. Това изисква установяване на дружество или клон, т.е. нали, допълнителен разход. Освен това, отпадането на европейските регулации действително може да повиши таксите за някои услуги. Говоря може би и за роминга, и за платежните такси, тъй като нали, отпадат европейските регулации, които поддържат един таван на тези такси. Аз четах, че MasterCard обявяват, че дигат 5 пъти таксата за плащане с британска карта в Европа. И това е просто, защото европейският регулатор преди години сложи таван на тези такси, вече за Великобритания. Няма да важи. А по отношение на онлайн продажбите, как стоят нещата там? Какви са промените? По отношение на онлайн продажбите, вече ако си купуваме стоки от сайт от Великобритания и стоката пристига от там, реално това си е осъществяваме внос. Сега интересно, че от 1 юли влиза един специален режим, който позволява доставчика от сайта, ако го прилага, нали, да заплати ДДС-то по вноса, като го заплати то чрез ДДС-декларация, не на митническите органи. Става въпрос за стоки, които са до 150 евро и са в рамките на безмитния внос. Така че хем стоката е безмитна, хем ДДС-то го плаща доставчика и ние просто я получаваме. Така. Иначе, ако е над тази стойност или той не прилага режима, вече трябва да освободим стоката на митница, което, нали, изисква да си извадим ОРИ номер, ако нямаме. Евентуално да дадем пълномощно на куриера да ни представлява. А какъв е този ОРИ номер? Да речем, аз какво трябва да направя за... Всеки, който се идентифицира пред митническата администрация в някаква роля, вносител, износител, трябва да има този номер. Той е един за цяла Европа, важи докато лицето, нали, съществува. Тоест е възможно част от онлайн продажбите също и да намалеят, защото, да речем, купувача може да няма такъв номер, продавача съответно... Да, това ще е неудобство. Нали? Аз лично съм си вадил такъв номер, когато се наложи да осъществи такъв нос. Тоест, до сега, докато и Великобритания беше на европейския пазар, тези стоки се движиха свободно. Там доставчика е задължен да внесе ДДС-то и ние направо получаваме стоката. Вече от тук нататък те първа ще се... Да. Добре, ще видим и те първа още от отраженията на Брекзит. Благодаря ви. Иван Варгулев в Бизнес.бг. Така слагаме и точката на днешното предаване. Вашите коментари, въпроси, критики най-вече може да споделяте както винаги на нашата Facebook страница. До следващата сряда.